съжаление, служителите в МВР са един от сериозните му спонсори, закупувайки си оборудване, униформи за собствена сметка, включително консумативи и техника. Един служител въобще като цяло на МВР трябва да бъде добре екипиран и оборудван. Средства за капиталови разходи няма. За униформи 4 години, едната година нямаше пари. Втората година оказа се, че дойдоха пари, чиновници не могат да изкарат обществените поръчки. Къде е истината? Служителите са принудени по един или по друг начин да дофинансират Министерството. Някои от техниките, с които се работи, са още от времето, когато аз съм започвал в полицията. Не само редови полицаи, мисля, че абсолютно всеки служител на МВР в професионалната си кариера, в различна степен, разбира се, е закупувал неща, необходими му за работата и неосигурени от Министерството на вътрешните работи. Гражданите могат да го усетят само дори като видиш един полицейски служител на улицата. Нормално ли е с тия вехти, униформи, приличащи на клошари? Това по какъв начин един полицай сява някакъв респект и може да вдъхне уважение към гражданина, който го среща на улицата? Голям брой служители в това министерство, тези, които изпълняват задълженията си в униформено облекло, не са получавали униформи или част от тях вече повече от 3, 4, 5 години. Абсурдно е някой да мисли, че с униформа от 2011-2012 година може да служиш 2016, при положение, че на тебе това ти е работното облекло. И тук вече се връщаме на това, нали, за което си говорим, контрол. Като се сравнят цените на, да кажем, обувките, колегите казват, защо на мен ми струват обувките 95 лева. В същото време аз мога да си купа подобни обувки за 50-60 лева. И те го правят, защото те нямат, не получават и наистина си купуват такива обувки. В един брой колегите разполагат с по един брой униформа. Освен, че не е хигиенично, създава и технологични проблеми. За да носиш всеки ден, нали си представяте как трябва да се пере, как трябва да съхне. Никой не може да ме убеди, че държавата близо 6 години не може да се справи с едни елементарни доставки на униформи. Един така, изглеждайки неподдържан полицай, не вдъхва доверие, не вдъхва респект. Чувството за принадлежност към системата. Защо трябва да изглежда добре в униформата? Какво значи униформа за служителя? Че трябва да е чист, опрятен. Какво правим ние? Циркове. В същото време тия хора са длъжни да си изпълняват задълженията в униформа. А в същия момент се пускат заповеди всяка година, по 2, зимен, летен период, каква да е униформата, стриктно да се изпълняват служителите и за да се носи отговорност, ако някой отиде на униформен на работа. Страшното обаче, наистина страшното е, когато става дума не за униформено, а за защитно облекло. Не можете да вкарате пожарникар в горящ обект, ако защитното му облекло вече е негодно. Всъщност вие можете и го правите, излагайки по този начин на риск здравето и живота му. Изпращате пожарникар в горяща сграда и сте сложили на главата му една каска, която е на 30 години. Един полицай, който не може да пристигне на време поради липсата на съответните автомобили, също не е полезен. Не бих нарекал битов проблем това, че примерно с падането на температурите не във всички служебни автомобили е осигурена зимна течност за чистачки. Алтернативата за водача на този автомобил е или да кара с вода и да поеме риска от замръзване и всички последствия след това, или да бръкне в джоба и да си купи зимна течност за чистачки. Това не е изолиран случай. Значително много колеги си купуват абсолютно всички консумативи. На практика изглежда, че не е голям проблем, но това да си купуваш химикали, листове, да не говорим дори за техника, принтери, компютри си носят от вкъщи и се работи с тях. Един полицай, който не разполага със съвременните технически средства да реагира на престъпността, също в известна степен не е полезен. Държавата може да се намеси, има механизмите, има и ресурса. А в крайна сметка тези неща са бюджетирани в бюджета на МВР.
Тоест, Министерството напълно абдикира от това си задължение. Държавата ще се наложи да даде много повече пари, за да компенсира това, което се случва сега в момента. Какво правим? Гражданите няма как да се чувстват сигурни в една система, която е изградена да вдъхва несигурност. Изключително е важно поне по един въпрос да има така нареченото национално съгласие. В един момент ще стане така, че самата система ще блокира и няма да работи. И може би страха от истината на тези, които предлагат реформите, страха от истината да кажат на гражданите, че това не може да се случи за една година, страха от това, че тази реформа ще струва милиарди и както казах, липсата на реална визия и стратегия как това да се случи.